Здравейте, скъпи приятели! Съжалявам, че съм се пуснал така дето плача. Но днес, когато се прибрах от училище, казах на баба и на майка ми, че не съм ми взел нищо. Чувствам се, не са ми излагали, че не съм ми взел нищо за 8 март. Пък аз съм ги взел. И мисля утре да ги изненадам и да видя как ще изгледа обращението им. Ще ви покажа какво съм взел и ще запуска на бърз кадър, за да не забавим. Нещата, които съм прибрала тук. Сега ще избавим. Това е за майка ми, една розетка, ще го този подарък е за баба, аз написах нещо вътре. Аз за тези. Това е за баба, ще се пусна. Това е за майка, ще се пусна. И мисля, ако изненадам, ще се пусна, за да не видите и надявам се да срещата, съм си взела. Утре ще видим как ще изглеждат. Ona başlama şey. Ay. Kazanı tişleniyor resmen. Açıyorum. Açalım. Tamam. Ay, desçesi. Tamam. Uy, şey bu. Aç kapıyı. Anne. Мисля, че ги изненадах. Честит 8 март на всички жени. Днес е 8 март, днес се празнуваме.